ще си купим нещо в Free Fire, но не знам какво да е. И да, днеска това клипче трябва да събере 5000 харесвания или 5000 лайка. А трябва да има 10 000 гледания, така че трябва да се гледа. Да. Ако мислите, че се чувам повече, това е защото използвам вече друга програма за клипчетата. Ай, хора, освен че имам тези танци, освен че имам тези неща, тук станах това знаме на другата карта. И хора, искам само да видите какво става тук, моля ви. Просто не знаете какво става тук. Ей, тук гледайте какво е. Ето тук какво знаме съм. Малко не знам защо тук знамето, гледате ли го? Тук. Кадам на другата карта е същото, обаче е по-широко отстрани, а тук е по-тесно. И хора, вие забелязахте ли тук горе какво става? Тук в ляво, във ъгъла. 12 020. Аз събирам 15 000. Ай, хора, също събрах смелост и скоро ще си купуваме Brawl. И скоро мисля, че ще си купуваме Brawl Pass, ако не се лъжа. И да, тук няма как да го намеря, ще вляза тук. Ей, тук събрах 54. И сега натискам жълтото и ще видим какво има да си купуваме. Тая пушка няма кефи. Тая пушка, като я гледам сега отдалеч, няма кефи, но може да има кефи. Само да видим първо. Готово. Не яка. Те са много тъпи. Това със сигурност как ще е цензурирано тук да го правя. Мисля не точно да се купя, но видях преди малко още една конкуренция. Не е тази конкуренция. Ето я другата конкуренция. Тази едната конкуренция. А ето я другата конкуренция, която мисля да си купя. Ето я другата. Мисля, хора, да се го купуваме ли? После ще гифнем някой да ни хареса в купуване. Хора, евала. Купих си го, сега преминаваме към кой герой. Добре, това момиче. Влизаме сега да... хора, каква е тази шапка, ще ме помислят за вещите. Хора, вижте колко яко стана. И обувките, и вижте ги, моля ви. Мисля, че... Да, има... Да. Обаче малко главата и очите на никъде. Признавам. И хора, вижте ми сега каната как изглежда. Леле боже. Сега ще влезем ето тук вдолу. Натискаме жълто. Сега дали ще ме хареса някой момче. Нищо, че аз съм си момче да е в реалния живот, но взех мисля, че герой, сега даже да помисля някой. Аз, хора, някой момче сега да ме хареса. И аз да направя така и да му пусна танца, дето показва, че му треша гърлото. Това ще е много яко.
Аз всички момчета подърбете се. Бе. Да, хора, гледайте какво ще направим. Ще видим пред това момче. Гледайте какво ще напише. Той ще му каже. Ще ми пише, май. Ще му пишем сега ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Разбиха го. Кой иска при мен? Ха-ха, тра-ла-ла-ла-ла. Хора, харесаха ма. Това кажете ми, че не е баш. What? Хора, запитали са! Не как го правят? Хора! Please. Please, моля те! А те как го правят? Седнем тук вътре, да можем. Стоп на видеото. Хора, продължаваме. Бях направил за малко една пауза. Някои хора излязаха. Но дано той пичага още да е тук. Пичага, къде си, бе? Пичага. Ето, моля, плиз. Чакайте, ето тук да клекнем в страни. Чакайте да му пишем плиз. Хора, излязох от картата и сега дано да не се чува, защото ще усиля телевизора. Калинката е катарака. Сега влизаме в ето тази карта. Тоест не ще направим къстъм. След малко само ще направя една пауза на бързо, защото ще звъна на приятела ми да питам дали ще играеме. И да. Хора, заляваме клипчето, тук свършва. Просто приятела ме вдига и няма какво друго да правим. Без това излизам навънка. Така че се абонирайте за канала, харесайте и искам да праснете тази камбанка и от мен чао.